този вот на недоверие отново е една демонстрация на неуважение от страна на ГЕРБ. Поредната. Министър-председателя го няма тук. Този тибетски як, както го нарече вашия най-нов нежен партньор, господин Цветанов, в едно интервю, го няма тук, когато се гласува вот на недоверие към неговото правителство. Неуважение брутално и драстично към парламента. За кой ли път? И ние тук изнасяме слово след слово и говорим аргументи за един вот, който е предрешен. Защото, Цветанов, вие с вашето ръководство на партията сте крадци. Вие откраднахте субсидията на „Атака”, вие откраднахте и купихте депутати. С купени депутати сега ще си спасите правителството. За какъв вот и за какви дебати говорим тук? Дебати. Какво дебатираме? Политиката на правителството спрямо престъпността, моля. Къде е оня ливанец с ножа? Цветанов, къде е? Залови ли го? Не. Изпусна го. Пусна го. Твоите полицаи идваха да арестуват нас. Патриотите от „Атака” на джамията. Ливанец с ножа сега е съучастник на този, който се взриви. Това ясно ли ти е? Тази самодоволна усмивка ще ви доведе до крах, господин Цветанов, защото съм виждал много политици с такива самодоволни усмивки, усмихнати души, нагло и арогантно. Вие се смеете на народа си по този начин. Вие показвате арогантност, която се върне към вас, защото политиката ви беше грешна и аз тук ви го казах това от тази трибуна десетки пъти. Вие обаче не слушахте. Вие си играехте игрички. Вие правихте интриги. Как да нацепим „Атака”? Как да ударим по най-коректния партньор в парламента? Направихте го, браво! Затова имате голям талант, няма грешка. Престъпниците обаче ги пускате, престъпниците ги закриляте и мен не ме интересува доклада на Еврокомисията, защото аз не искам да съм в роля на бяла мишка, която наблюдава някой си Барозо, биш анархист, троцкист и маоист, и днес християн-демократ, моля ви се. Пази Боже! Не ме интересува мнението на Барозо. Вие сте тия, които тичате пред Барозо и заставате във васална поза. Вие сте тези, които сте васалите. Днес вашия премиер е отишъл при своя господар, някакъв съветник на Обама. Съветник, забележете. Обама си изпраща някакъв чиновник, някакъв Сол, няма да казвам втората съставка на тази дума, вие я знаете, мъжка с кортална турбичка, и другия премиер отива да говори с него в наведена поза. Той дори не може да дойде в парламента, защото му е по-важно да си говори с чиновника на Обама. Признайте си, господин Цветанов, че вие сте агентура. Признайте, че американският посланик и израелският посланик, като ви повикат, вие тичате на доклад. Признайте си, че на вас не ви дадоха дори да разследвате атентата в Бургас. Дойдоха израелските ви господари с няколко самолета, взеха свидетелите, взеха уликите и ви казаха: стойте тук и чакайте на изчакване, ще ви кажем какво е станало във вашата държава. Ние каквото ви кажем, това ще бъде. И разни тук други папагали и такива, които целувачи на задни части, вашите партньори, сега тръбят как трябва да ударим по Иран. Вие не разбирате ли, че ставате пешка в една подла геополитическа игра? Вие не разбирате, че вкарате България във война. Явно не го разбирате, защото за вас е важно да ви потупа господаря по гърба. Да ви потупа и да каже: браво, браво, момчета, ще ви дам още един мандат. Само че български избирател няма да ви даде още един мандат. Как ще управлявате? С ГЕРБ, с еднолично мнозинство, с купени депутати, с брокерска група от накупени депутати, така ли ще управлявате следващия мандат? Кажете го ясно тук. Кажете предварително колко точно ще струва всеки един мандат, колко десетки хиляди ще получи всеки един, който ще гласува за вас. Кажете си го от тук ясно, за да знае български избирател, че няма представителна демокрация в България. Има купуване на гласове и купуване на депутати. И вие по един престъпен начин ограбихте партия „Атака”. Сега по един престъпен начин отново през 10 минути звъните на наши членове на парламентарната група, за да ги извадите оттам. Вашата нова болонка, политическа, през 10 минути обработва един наш народен представител, за да го изкара от групата с предложение. Какво му предлагате, Цветанов? Сделки, милиони, какво? Какво точно правите? Вие не разберете, че извършите престъпление, когато написахте, че 11 души са
принадлежат към ГЕРБ. Кой принадлежи към вас? Тези депутати, които са влезли с бюлетината на „Атака” и за които вие лично казвате: никога няма да приемем отцепници в нашите редици. Вие излъгахте както мен, така и българските избиратели. Трябва да си признаете, че сте лъжци. Трябва да си признаете, че действате с престъпни методи. Защото да разцепваш група, да купуваш депутати, да ги заплашваш и притискаш е престъпно действие. Това е търговия с влияние. И ако един от вашите депутати, който явно нещо е изкривил пътя, нещо е сгазил лука, го хвърлихте жертва, то би трябвало прокуратурата да се заеме първо с вас, ръководителите на ГЕРБ, за търговия с влияние. Сезирам от тук главния прокурор да започне предварителна проверка срещу вас, господин Цветанов, и срещу вашият лидер Борисов за търговия с влияние. Така както води предварителна проверка прокуратурата срещу мен и още няколко мои колеги по ваше давление, Цветанов. Вие натиснахте копчето да кажете: разследвайте „Атака”. Ето това са престъпниците за вас. Патриотичната партия „Атака” са престъпниците в България. А не групировките, 12 или 13 на брой, които закриете с чадър. А не тези, които обират милиарди от България и се отчитат пред вас. Защото в момента знаете ли какво говорят бизнесмените? Тези куфарчета с пари, които отиваха преди при хора от тройната коалиция, сега са се отруили и отиват в касата на ГЕРБ. Това говорят бизнесмените. Тези, които ги мачкате, тези, които ги карате да ви плащат, и тези, които не плащат, да опират пешкира. Защото вие правите избирателни акции с показни действия. Отивате да арестувате бизнесмена, който искате да му вземете бизнеса. Нали така правите? За да може този бизнес да работи за вас. Да станете още по-богати, за да купите още цигански гласове и още депутати да си осигурите купеното мнозинство. Това е вашата политика, господин Цветанов. Затова тя заслужава моето презрение. И презрението на българския народ заслужихте. Защото той видя много ясно как вие го излъгахте последователно и брутално, и в момента няма гражданин. Аз ходя по градовете и улиците на София и на България, за разлика от вас, не с 3 джипа и с 15 души гавази, ходя си сам и разговарям с хората. И знаете ли какво ми казват те? Тези надминаха всички до сега. Това са думи, които цитирам, не си ги измислям. Това ми казват хората. И го казват с болка, и го казват с страдание, ме гледат в очите и казват: какво ще правим, господин Сидеров? И аз им казвам: какво ще правите? Събудете се, защото тези същите, които сега ви лъжат, утре ще искат да управляват с Кунева, Мунева, с ДПС, с който си искат. За тях няма скруполи. Вие искате властта и искате да я държите дълго време. И пред нищо не се спирате. Но тези, които са били жадни за власт и само за власт и са забравили за какво ги изпратил народа тук, те винаги са се сривали с гръм и трясък. Припомнете се вашия наставник, вашия началник, както обича да казва лидера ви. Вашия началник Сакскобургготски. Кой го помни сега? Този лед го посрещаха с море от хора. Кой го помни в момента? Къде е той? Заклеймен, събрал цялото презрение на народа. Вие вървите по неговите стъпки. Защото бяхте негови служители, защото когато бяхте там в МВР от 2001 година с господин Борисов, пред очите ви минаваха точно тези групировки, те си развяваха коня и получаваха закрила от МВР. Още тогава, защото вашата власт е от 2001 година, не от 2009. И така се гордеете, че толкова години вече сте на власт. От 2001 година вие сте в МВР. Тогава защо обвинявате тройната коалиция? Срещу тройната коалиция работих аз, господин Цветанов, не вие. Вие бяхте служител в МВР и махте по плаца, както се изразява вашия лидер. Аз работих срещу тройната коалиция. Аз правих демонстрации на улицата. Аз ядох полицейски палки от същата полиция, която сега изпращате пак срещу нас. Нищо не се е променило в България. И полицията е същата, и управлението е същата, и корупцията е същата. Ето затова ви казахме: повече няма да ви подкрепяме. Нека да ви подкрепят такива, които да ви носят грозденце вкъщи. Ние няма да ви подкрепяме. Намерете си подобни, защото такива заслужавате. Прегърнете се с тези, които ходят на гей парада. Това е вашата подкрепа. Това са вашите партньори. До там стигнахте, че разчитате само на такива. Вие повече на свестни, истински, почтени, коректни партньори не може да разчитате. Сами оставате. Разчитате на купени хора, разчитате на хора с зависимост. Това е вашето политическо бъдеще и то хич не е добро.
И това го вижда цял народ. Каквото и да правите от тук нататък, каквито и силови мерки да прилагате, каквито и прокурори да ми изпращате срещу мене и колегите ми, това няма да ме стресне. Това го правеше един ваш предшественик, един друг наглец, тук той е в тия редици, Румен Петков се казва. Той го правеше, не успя обаче. Не успя. Знае го много добре. Опита се да ме смачка и не успя. Съветвам и вас да не го правите, защото ще завършите трагично, като него. Изритани на бунището на историята, покрити с презрение. Презрението на българския народ. А няма по-тежко покривало от това. Да живее България! Реплики?